Юношите старша възраст на Ботев Враца отстъпиха като гости с 1-5 на втория в класирането Славия. Двобоят бе от 26-я кръг на първенството в елитната група Ю-19. Белите спряха пролетния штурм на врачани. Христо Тодоров откри в 7-та минута, а в 14-та Цветомир Вачев удвои преднината на домакините. В 28-та минута Тодоров бе точен за 3-0. Почетното попадение за Ботев реализира капитанът на юношите младша възраст на врачани Иван Велчев. Последва нов гол на Вачев за 4-1 в 67-та минута, а в 83-та гостите си отбелязаха автогол за крайното 1-5 в полза на Славия. Спряхме срещу втория отбор в класирането. За съжаление има така видима разлика в класите, въпреки че резултата така е доста голям. Ние снимахме своите шансове и можехме да отбележим още това. Допринесе за загубата и липсата на два основни футболисти, Николай Михайлов и Габриел Каменов. Към желание всички момчета се опитаха да играят футбол, опитаха се да тръгнат на финала Славия, но пак казвам явно има към днешна дата има разлика в класите и така още сме далече от водещите отбори. Има доста работа, където трябва да работим, за да сме по-колко близко до тях и да можем да им се опънем, да се кажем в тези срещи. Следващият кръг врачани са домакини на петия във временото класиране Левски София. Очакванията ми да така да затвърдим силното си представяне в Враца, макар че Левски също са от силните отбори в групата, така аз се надявам да стане един много здрав мач и да наповедим. След загубата от Славия, врачани заемат 13-та позиция с 25 точки и остават извън зоната на изпадащите.